Откачен е ауспуха. Що ме само откачен, нищо не е. Една пък изобщо нямаше ауспух. Вие техник ли сте? Купувач. И как така е дошла без ауспуха? Айде. Може и тук да са го задигнали. И този ще позлати някой монтьор. Вие също ли за Жигули? Миналата година един познат, нали си купи Жигули? Откраднаха му я на другия ден. Но да просто никой не краде. Купувайте тогава, запросите колкото щеш. Чакам цвят. Другари, извинете. Чакате ли тъмно сини запорожци? Пипите ли чакали?